Замислили ли сте се какво са конспирациите? Постоянно се говори, че има световен заговор, че група хора управлява човечеството и го тласка към нов път на развитие, че съществуват различни начини за контрол на съзнанието и ума. Интересно, откъде са се появили всички тези теории? Къде се корени манията на човечеството за скрити заговори? Дали основите не са положени още в древността? Замислили ли сте се, например, защо златото от край време е най-скъпият метал? Или защо египетските пирамиди са ориентирани в определена посока? И защо каналът в пирамидата, който тръгва от камерата на фараона, е насочен към съзвездието Алфа Кентавър? Дали пък конспирацията не води началото си от много отдавна и дали Земята не е едно игрално поле? По различни конспиративни теми ще си говоря днес с няколко жени, които не само са си задавали същите тези въпроси, но които може би имат и част от отговорите. През цялото време наш скрит наблюдател ще е журналистът Емил Спахийски. Емо, чуваш ли ме? Чувам, да. Здравей, как си? Здрасти. Супер. Твоето отношение към конспирациите за унищожение на човечеството какво е? Ами, леко негативно, честно казано, не вярвам в теории на конспирациите. Знам, че има теории и конспирации, но не и двете заедно. Но не? И двете заедно. И теория на конспирации. Има теория, има и конспирация, но не и двете заедно. Емо, аз те моля внимателно да слушаш какво ще разкажат дамите днес тук в апартамента, защото в последната част на днешното издание ще те помоля да дойдеш тук, да седнеш на моето место, да станеш ти водещ на финалната част на изданието, за да убедим колкото се може повече хора, че има такива конспиративни теории или че обратното няма. Но това ще стане малко по-късно. От какво имат нужда жените? Скъпи аксесуари? Може би. Красив и богат мъж? Може би. Време за себе си? Може би. Вълнуваща любов? О, със сигурност. И със сигурност апартамента е вашето място. Вторият сезон на апартаментът се превръща в истински женски форум. Запишете се за участие на телефон 02 47 18 544 или ни пишете какво наистина ви вълнува на адрес apartamentat@bnt.bg или на страницата ни във Фейсбук Апартаментът. Днес съм поканила 3 жени, които ще ми разкажат за 3 теории за света, как функционира той и какви са неговите тайни. Тук е Иванка Бочева, която ще ни разкаже интересни неща за извънземните и за това как Иванка контактува с тези извънземни, нали? Да, разбира се. Добре. Тук е и Бисерка Маринова, която ще ми обясни какво е chemtrails и наистина ли в момента някой се опитва да ни отрови въздуха. Радвам се, че си тук. Представям ви и Неда Терзиева. Тя ще ми каже какво представлява проект Син Лъч и какво се случва на човечеството в момента според тази теория. Да започнем с Бисерка. Виждам, че си подготвена. Носиш си някои написани неща? Надявам се. Помъчих се да отговоря на въпросите, които предварително ми зададахте. И първият въпрос е малко личен. И колкото така с малко резерви да го приемам, ще се постарая да отговоря на него, защото мисля, че личният пример, когато от моя личен опит споделя какво аз съм изживяла, тези така абстрактни конспирационни или както ги наричате теории, може да добият малко по-практичен и ежедневен вид. Да. Защото аз не употребявам това понятие конспирация. Аз даже когато се сблъсках в живота си с тези неща, не бях чувала за тия конспиративни теории. За да не бъде глупав и да те попитам сериозно какво значи chemtrails, аз се усмихвам и казвам какво значи chemtrails? Да обясним на зрителите. Имах предвид по-скоро хората, които трябва да ни отговорят на въпросите. Да. Аз обаче съвсем конкретно те питам какво значи това. Chemtrails, това е английски термин, означава химични разпръсквания. Тези, които обикновените комерциални самолети изпускат, те са
терминологията ми се изплъзва, извинявайте. Не, те следите, които оставят в небето, раздуха се много този случай. Баби казаха, че кокошките им снасят яйца без жълтъци. Ние също имаме заснети тези следи в небето, но теорията е, че всъщност чрез тези следи ги има. Аз изпратих и някои снимки. Те ги има. Ако в момента оператора излезе извън студиото и снима небето, те са и над студиото, в което снимаме в момента. Да, но това какво те плаши в тези следи? Не ме плаши нищо. Да. Мъча се да си отговоря и имам въпроси, защото това не е небето, което помня от моето детство, първо. И не смятам, че това е естествено небе. Ако човек има барометър в къщи, може да го използва в момента, в когато тези следи се разпръснат и да види дали барометъра отразява понижаване на атмосферното налягане, което е при нормалните облаци или не. И какво показват тези изследвания? Обикновено не. Обикновено не. Значи това не са обикновени облаци. Така излиза. А какво са? Какво мислиш, Много бих искала да знам. Доколкото съм разбрала от моите изследвания, имам току-що преведах един патент от 1990 година, който официално или легитимно тези разпръсквания те са легитимирани с този патент всъщност. И точно кога е започнало на световен план, не мога да кажа. И в този патент той е казано, черно на бяло е казано, че едно предложение за решение на проблема с глобалното затопляне, защото това е всъщност тяхното оправдание, включва засяване на атмосферата с метални частици. Една от предложените техники за засяване на метални частици бе да се добавят тези малки частици към горивото на джет авиокомпаниите, така че частиците да бъдат изпуснати от струята газови от двигателя, докато самолета лети по маршрутната си височина. Това е едно. Нали? Ние вече не можем да гадаем колко военните го правят. Тези частиците, за които става въпрос, са метални частици. Те са наречени частиците на Велбах. Самия метод е метод на Велбах. Това е много старо, много години, не знам, 21-а, може би, когато този Велбах е работил. Не, той го е разработил този метод. Нали? А от колко време това нещо се случва? Ти твърдиш, че тези частици се разпръскват обаче тайно и ние не знаем за това. Някой ги разпръсква тайно. Не са тайно, те са над главите ни. Да, но не ни информират за това. Никъде не са излезнали в новините да ни кажат. Това е, което тревожи най-вече по-младото поколение, имащо достъп до интернет и което се чете и много будно се информира. Да, но ето ти казваш младите. Ти ми казваш, че младите се ровят в интернет и стигат до тази информация. А защо новините, хората, които правят разкрития журналистически, не ни информират за това? Или политиците? Много бих искала да знам защо. Защо? Защото това е сигурно вредно, което се случва. Възможно е. Нямаме отговор на този въпрос и за това се организират тия митинги, които ги наричат така с насмешка екоактивисти на Орлов мост. Между впрочем, утре и след седмица май пак ще имат конференции на тази тема. Петиции се подписват, писма, в които съвсем компетентно и професионално са зададени въпросите към тези, които би трябвало да отговорят. Към кого са зададени? Доколкото знам, последната петиция или писмо е адресирана както до премиер, министър-председател или на Народното събрание, президента, не ги помня всичките институции. А петицията от кого е подписана? Тя се подписва непрекъснато от хора. Кой е инициатор за тази петиция? Аз ви пратих страницата във Фейсбук на групата, която аз знам поне в България, хора. Как се казваше? Има ли... Не. Знаят ли какво е chemtrails и как вреди на хората. Да. И как вреди на хората. Добре, да продължаваме с тебе, Неда. Ти си запозната сигурно също с това движение, с тези активисти, да. Ти също ли смяташ, че това е вид заговор срещу нас хората? Не смятам, но има достатъчно проучвания. Говорихме си преди да започне предаването с нея, че в Америка има правени и такива много силни филми. Филмите се казват документални са, с какво ни пръскат от небето. 2010 и 2011 много силни филми, в които учени всъщност доказват, проверяват стойността на водата, как се променя, как са отровени езера големи
и така нататък, така че доказателства за това вече има, научни, всякакви, и човек, ако се поинтересува, винаги може да намери информация за това нещо, но факт е, че вреди тези метални частици навлизат в тялото. Алуминия е най-вредната частица метална за човешкото тяло. Добре, обаче чакай, тези, които го правят това нещо, тези частици влизат и в тяхните тела, и в телата на децата им. Защо го правят това? Те убиват и нас и се самоубиват. Това е една много по-дълга тема, защото те са с малко, искам да кажа, малко по-променено ДНК от нашето. Кои са те? Ами да ги наречем те, част от 13-те фамилии, с които ти започна предаването. И ти вярваш в това, че 13 фамилии управляват света? Ами факт е, че има доказателства. Аз не искам да вярвам на някаква фантастика и изобщо не съм привърженик дори на такива фантастични филми или нещо, което не ми звучи реално. Аз съм такъв тип човек, че искам всичко да ми е доказано, да ми е подсказано, да е по някакъв начин разследвано и то от хора, които могат да го направят и които имат някакво знание, за да направят това нещо и да предложат доказателства на много хора за това. Сега чакай, аз съм малко объркана, защото скачаме от алуминиевите частици към 13-те фамилии. Искаш ли да го започнем от началото с история? Може би началото е точно тези 13 фамилии. Теорията за тях, за това, че те управляват света. Тяхната цел е нас да ни унищожат или да ни превърнат в роби? Кажи каква е идеята? По-скоро да ни превърнат в роби. Ние сме вече в роби, извинявам се за прекъсването. Да, ние ти сме си права, роби. но да изкараме и позитивното. Да. Добре. Но всъщност как може да разберат хората, че нещо се случва? Че това, което говорим, не е просто моя измислица или нейна. Да. Или на някой писател пише в интернет или и разказва. на много писатели, или на много хора, които искат просто да всяват страх, примерно. Симптомите, казваш. Симптомите, кои са главно на Chemtrails симптомите, това ги знаем всички хора, които общо взето имат някаква информация, дори и малка. Симптомите са ниска енергия или голям спад на енергиите в хората, по-системно главоболие, което болката не е рязка, но е тъпа и може да се получи стягане отзад в главата. Може би ще ми помогнеш с още някои такива симптоми при повечето хора. Това са вече симптомите, че сме повлияни от тези частици. Ами да, и главното другото, което се разпръсква, за което все още нямам доказателства, но искам да го кажа, е това нещо, че се разпръсква едно вещество, което кара мозъка един вид да спи. Тоест, ние да нямаме воля много силна, ами напротив да бъдем по-смирени. Така че, когато дойде този нов световен ред, ние да нямаме силата и волята да се преборим, да се изправим срещу това цялото нещо. Кога според теб този нов световен ред ще дойде? За кога се подготвя почвата? Почвата е била подготвена за 1983 година да започне като цяло проект Синлъч, за който ти обещах, че ще ти кажа нещо. Отложен е проекта, не се знае защо. Хора, които са работили в този проект, проект е на НАСА, на английски се нарича Project Bluebeam или проект Синлъч. Информация пак има достатъчно много за това нещо. Другото, което е, тези хора, които са работили по този проект, не издържат на цялото това нещо, което всъщност се оказва, че ти по един начин си замесен вътре и трябва да правиш нещо, което не ти е на душа. В кое вътре? В проекта. Да, какво представлява този проект? Сега ще ти обясна и на зрителите също искам да кажа някои неща. Това е нов световен ред или New World Order. Ако си извадите доларова банкнота, на пирамидата също пише New World Order. Нали, това не е нещо, което е скрито. И напротив, нещата, които именно най-често виждаме, на тях не обръщаме внимание. Те са навсякъде около нас. Свикваме с тях. Да, не искам да говоря за конспирация, но факт е, че вече личните карти са с чипове. Факт е, че домашните ни животни вече, знаете, кучетата задължително са с чипове. Тези чипове предстоят да бъдат слагани на хора, като това се слага вече и доброволно го правят в цял свят, най-много в Германия и в Америка. Това не е измислица, факти. Отново искам да говорим само с факти. Личната ти карта, дори може да се разплащаш, банков чип. До 2026 ще стане. В България, в Естония вече всички карти са с чип. Всички лични карти съдържат медицинската история. Да. Какви лекарства са ти били всичко, да, кръвно, както и те следят. Тоест имаш един вид сателит. Като това е в личните карти, предстои това нещо да бъде сложено в ръката, като много хора го правят. Това пак не е моя измислица или филм.
Това нещо се прави, слага се в ръката, където могат да те следят къде си, какво правиш. Това, което се изказва като положително, защо да се прави и защо всички настъпваме към това нещо. Това е, че ти не можеш да бъдеш отвлечен, защото те следят със сателит. Това е, че не може да ти бъде открадната колата, да, защото тя ще се отвори само с кода. Сигурност те прави. Абсолютно. Но ти в това какво виждаш? Заплахата откъде идва? Заплахата идва в това, че когато има хора като мен и като нея и предполагам като госпожа като нас, хора, които се борят за истината, хората, които разкриват тези неща и са постоянно повдигнати, обединяват и говорят за тези неща. Чипа е на електронно ниво, то е свързано неминуемо с здравето, с кръвното налягане и с сърцето. Можеш спокойно да бъдеш изключен. Чакай, все повече сте хора като теб, Неда, като Бисерка, които говорите на тази тема. Изписват се страхотно много книги, филми, както казват и в интернет. Всеки от нашите зрители, ако влезне, ще види такива, точно тази история за син лъч и за тези чипове. Ето, ние сега правим това предаване. Те могат да дойдат да ни арестуват, ако това е толкова опасно, че го говорим. Могат вас да ви подгонят, да ви убият, за това, че превеждате на хората и разказвате на хората какви опасни неща предстоят. Тогава обаче това вече става някакво явление. Хората ще кажат, ама защо арестуват тези хора, ако това е лъжа? Ако това е просто измислица, то тогава да арестуват режисьорите и да арестуват и авторите на книгите. Само, че тази история с синия лъч и с чиповете страшно много прилича на филма "Матрицата". И аз не знам сега сценариста на "Матрицата" е направил своя сценарий и филм, понеже е разбрал за син лъч, или син лъч използва тази история с "Матрицата". Добре, тогава ще обърнем малко настрани нещата, за да продължим и да ти кажа още няколко факти, които предполагам, че ще са така доста интересни. Мисля, че имате и в студиото и може да пуснем едни звуци. Имаме звуците. Моля, колеги, да ги пуснем, за да ги коментираме. След малко обясни на зрителите какво да слушат. Звуците ще ги чуете. Те са в цял свят, във всяка една държава са заснети дали с телефон, дали с стационарни охранителни камери или просто любителски. Звуците са едни и същи, много църковни, приличат на тромпетите на Христос, така наречени. Мен ми приличаха малко, да ти кажа, като на... Или като на края на света. Такава... Да. Нека да ги чуем, колеги, и след това ще ги коментирам. Последния този звук. Може да видите в интернет още много от тези звуци. Най-много ме плашеше и ми напомняше пак на един страшен американски филм за края на света. Какво е твоето обяснение? Откъде идват тези звуци? Тези звуци, това е едно изпробване на сателитите, които ще бъдат пуснати във всяка една държава. Може в момента да звучи много смешно, но ще си говорим пак след месеци. Евентуално ще видиш доста неща. Тези сателити се използват в момента, за да бъде пресъздаден гласа на така наречения, дали в България ще е Исус Христос и в християнските държави, дали ще бъде Аллах, Буда, Кришна, Мохамед, всичките те ще се явят като едни месии. Има и картини, не знам дали после ще можем да покажем нещо, но тези картини, те създават холограмна матрица, илюзия или свят, в който вече има доста така на няколко места, също има заснети и Месии, и Дева Мария, и Исус Христос, виждащи се горе в небето, когато те на всеки един език ще казват, да, че идва новото време, в който трябва да бъде избран един нов световен месия. Това е част от новия световен ред и от проект Син лъч. Това ще бъде, за да ни подчинят ли? Това е нещо... Защото в момента има разделение между религиите и между хората. А когато хората са обединени под едно цяло, тогава се контролират много по-лесно. Това ми напомня на мен на рекламна кампания. Обаче... Да, ще ни се появява, че ни говорят. Защо го правят това тези, кои са те? 13 фамилии, 13 фамилии.
Имайте предвид, че те държат властта, държат парите, държат банките, държат огромна част от американските медии, телевизии и така нататък. Като това нещо, което имат в себе си, имат в ръцете си и като пари, това е около 98% от всички финансови ресурси на земята са техни. Добре, чакай. Само искам, дами, да ви предупредя, че в момента имаме един скрит наблюдател, който е доста скептичен към темата за тези заговори за унищожаването на света и на нас, хората, да бъдем подчинени. Така че трябва да сте много убедителни, не само мен да убеждавате в това, което говорите, но и него. Той ще дойде по-късно тук при нас в апартамента. Добре, я да продължим след малко. От какво имат нужда жените? Скъпи аксесуари? Може би. Красив и богат мъж? Може би. Време със себе си? Може би. Вълнуваща любов? О, със сигурност. И със сигурност апартамента е вашето място. Вторият сезон на Апартаментът се превръща в истински женски форум. Запишете се за участие на телефон 02 47 18 544 или ни пишете какво наистина ви вълнува на адрес апартаментът@bnet. Предаването Апартаментът. Днес си говорим за световните конспирации с моите гостенки. Стигнахме до там, че за мен е необяснимо как всичко, което ви ми разказвате, толкова много ми прилича на филми, които съм гледала, Неда. Аз съм гледала филма "Дилъри на времето", точно с тези вградени чипове. Разбираш, ти ми разказваш все едно филм. И "Матрицата" казах. Холивуд е една голяма играчка в ръцете на тези хора, колкото и странно да звучи. Защо дават тези филми и защо аз говоря това, което се случва по филмите? Хората си казват глупости, тя е гледала филма. Гледала е този филм, гледала е онзи филм и почва да си фантазира и вече всичко, което говори, е филм. Това именно е играта, част от голямата игра. Смешни, нелепи, така ли? Да, но не само нас, само всеки, който е започнал да говори. Да, всички вие, които говорите на тази тема. Ние сме преносители на информация, всъщност хората не сме откриватели на топлата вода, поне аз лично. Продължаваме с изследванията, но всъщност хората, които го говорят това нещо, са хора, които са работили дълги години в тези проекти, черните, така наречени проекти в кавички. Те излизат, пишат доклади, говорят с хора, обменят информация и 99% от тях завършват със смъртни случаи до седмица след тяхното излизане. Сега, понеже искам да пуснем и тези холограми, за които говорихме, но искам да поговорим и с Иванка за това, за което тя ни разказа, че общува всъщност с извънземни. И те как пък са настроени към нас, защото едната от теориите, че извънземните искат да ни унищожат, да вземат нашата планета и да живеят на нея, защото е много хубава. Това, което ти имаш като информация, какво е, Иванка? Сега най-напред бих искала да уточня. Първоначалната информация, според някои източници, беше, че тези, които управляват света по отделните континенти, са 5 на брой, най-богати в света. След това други излязоха с теорията, че са 7, а последната информация, която аз имам, това са всъщност 9 на избраните, като на старейшини от извънземен съвет на 9-тимата. Всъщност те контролират, включително и най-богатите в света. В света, в космоса вече ти говориш. Говорим за планетата Земя. Сега говорихме се на Земята, които ти говориш контролират... за 9-тима в космоса. Да, в друга извънземна цивилизация, която, така се каже, непрекъснато наблюдава Земята и не толкова като контрол, колкото като насочване в правилната посока, за да можем ние да се развиваме. Нещо не са добре и не ни насочват много добре, да ти кажа. Това, сред тия войни, дет ни се случват и унищожения, май не са добри това не могат да го предотвратят. Това е вече на ниво, наземно ниво, когато поради глобалните интереси, които трябва да бъдат осъществени в финансово изражение, и избухват такива локални. Те са провокирани локални конфликти, за да може и съответното оръжие да бъде оползотворено и оттам военно-промишления комплекс да трупа печалба. При теб как идва тази информация, Иванка, за извънземните, че те ни насочват, че те са за да ни помагат? Къде се намират те? Къде е тяхната планета? Всъщност информацията аз имам от години. Получаваме по най-различен начин или способи, както и в спящо състояние, но то е полубудно състояние.
почти като на безтегловност или в будно състояние, или пък ако пусна телевизия, за всички други на определена програма, по определен канал може да тече едно предаване. При мен се изписва някакъв надпис, но преди това получавам някои сигнали, като схема, като шаблон, така да го кажа, от цветове, които ми насочват вниманието, че там, определено по този канал или по съответната програма, аз ще получа някаква информация. Ти, да речем, гледаш апартамента вкъщи и не чуваш това, което ние тук говорим, а получаваш една друга информация. Аз своевременно и чувам и виждам това, което вие говорите. Паралелно получаваш тази информация. Да, но се изписва и я получавам за себе си. Добре. Какво ти казвате тези извънземни? Първо, въобще не трябва да отричаме и да се страхуваме. Има извънземен разум на много. Не само планети, галактики, милиони галактики, вселени и в тъмната материя. Да не се страхуваме от тях, казваш. Аз съм днеска в толкова филми вкарана, че си спомням как те ни източват кръвта ни машини и ни убиват и просто никак добри чувства нямам към извънземните. Точно това искам да ви обясня, че не трябва да се страхуваме въобще. Трябва да приемем нещата съвсем нормално, да се стараем да отворим нашето съзнание, за да може, защото всеки човешки мозък, на всеки отделен индивид е пригоден да получава информация. Само, че ти си отворила твоя мозък, а аз моя все още не. Тези картини може би ще ми помогнат за това. Може ли да ми кажеш с две думи, защо започна да рисува, какво ни казваш, дали пак извънземните са те напътствали, докато си ги рисувала? Ето виж коя картина показва камерата. Да, ето сега сме вече на земното, така земята, ето от космоса погледната тъз. Да? Мога да кажа, че рисувам, така да се каже, отрас от 2000-та година и това, което не мога по другите начини да получа в детайли като информация и като подробности, получавам само схематично някаква информация, независимо в какво състояние се намирам, сядам и почвам да рисувам. Ето, дай конкретно да кажем. На картината излизат всички видове подробности, които тези, които ми внушават да рисувам и ми направляват и очите, и ръката, искат да излезе на картината. Добре, ето тази е ясно, това е атентатът, нали? Това е разбиването на Световния търговски център, така както съм видяла в действие, като на документален цветен филм. Всъщност, това е информацията, която получих 12 часа преди самото разбиване на 11 септември 2001 година. Ти си го знала 12 часа преди да се случи, че ще бъдат разбити близнаците. Но когато това като събитие не може да бъде и не трябва да бъде предотвратено, не се конкретизира за къде се отнася и място, хора, обстоятелства и така нататък. Защото то не трябва да бъде предотвратено, само ти се казва... като кармично. Като как да ги разчитаме сега тези две ръце, защото не знам дали добре личи, това са две пиленца, от които обаче излизат тези... Пиленцата, това е човешкият живот и техниката, която се изработва от човешките ръце и интелект. И в един момент и раждането на тези невинни създания, вследствие пак на човешки интелект или определени интереси, може да се превърне в тази конструкция самолета или летателен апарат. И този летателен апарат съответно може да бъде направляван и използван като ударна сила, както и за разбиването на Световния търговски център. Тук обаче има и една трета ръка, която нещо държи. Аз не мога да го разчита. Това са жертвите вследствие на тези разбиване на Световния търговски център. Това са душите на загиналите, като все едно държите като пиле, което сте обгорили, когато... Да, опушено, как се това казва, обгорено. Понеже днес говорим за заговори, за заговори днес и за конспирации. Това вид заговори, конспирация ли е на тези извънземни, за което ти ни разказваш? Сега, аз еднозначно не мога да кажа има ли и да дам такъв отговор, конспирация или не. Не можеш да дадеш, спираме до тук, защото е време да дойде нашият скрит наблюдател днес. Вижте кой е той. Внимание! Информацията, която ще чуете за него, е силно впечатляваща. Той е бил правителствен и военен кореспондент към най-високо тиражните вестници у нас.
познат е като журналист, а в ролята си на главен редактор е ръководил един куп български списания, като списанието «За мен», което той лично създава. Бил е главен редактор и на особено култовото списание «Егоист». Списанието, което се превърна в емблема на новото поколение хора през 90-те години. Носител е на наградите Паница за военни репортажи от Македония и Косово и наградата Офисър за военни анализи. Дълго време можехме да четем текстовете му в поредицата Наблюдател в известен наш вестник. А днес ще го видите в ролята му на специален наблюдател на Апартаментът. Това е журналистът Емил Спахийски. Заповядай. Заповядай, Емиле. Радвам се, че си тук. Толкова уважаван, интелигентен мъж. Дами, запознайте се с него. Бисерка, заповядай. Иванка и Неда. Сега ще кажа на моите гостенки, че той беше скептичен в началото на нашия разговор към темата за конспирациите. За това тези неща, за които си говорим, промениха ли по някакъв начин отношението ти към тези теории конспиративни? Аз първо много се радвам, че влизам в ролята на водещ. Да, ти си, твое време. Да. Второто нещо, уважавам правото на всеки да мисли каквото иска. Както казах и в началото, има много теории, има и конспирации. Много често обаче нещата са точно като във филм. И сега ще ви разкажа първо една история, която ми е любима в един филм – Дънди крокодила. Дънди крокодила и американска журналистка са в пустоща в Австралия и изведнъж се появява един бушмен. Тя дига бавно фотоапарата и трябва да го снима. И в този момент той казва, не може да ме снимат. И защо? Аз смятате, че има дух вътре в фотоапарата. И той казва, не, просто трябва да махнете капачката на обектива. Точно. Точно. Много често, ние подценяваме, да. Много често теориите се основават на нещо истинско и много често липсата на достатъчно информация ни кара да повярваме в някакви наистина много по-странни неща. Както ти обичаш филмите след утрешния ден, който е за замръзването на Земята. Той се основава действително на една от многото теории за какво би се случило, ако се излее прекалено много сладка вода в океаните. Научните институти правят постоянно някакви анализи и тестове и брейнсторминги и всеки дава най-невероятната теория. Много често някой от тях звучи толкова логично, че човек би повярвал в тях. Но това, което според мен като човек е, че ние много в това урбанизирано общество много се отчуждаваме един от друг. Това, което ни липса повечето е обяснението на света, това, което ни липса е обяснението на липсата на любов и липсата на добри отношения и търсиме много неща. Аз искам да ви задам няколко въпроса, но преди това да ви кажа, че вече съм спокоен. Защото когато настъпва края на света и дойдат извънземните, вие ще нарисувате 12 часа по-рано. Синия лъч ще унищожи всички извънземни и ще ги ионизираме. Да. Сега, така трябваше да бъде да задам въпроси, нали? Да, разбира се, ако имаш въпрос. Какво ви носи вашата теория на вас като човек? Тя не е моя теория. Да, тази защо и повярвахте? Не мога да употребя думата вярвам. Аз съм се сблъсквала. Това е моя професионален опит, да го искате. Вие споменахте нещо за военни, че сте работили. Аз ще ви задам въпрос конкретен. По-добре от мен би трябвало да знаете колко нива на секретност имат между военните. Само да ви кажа, значи секретността при военните е толкова ниска, защото що мога всеки да открадне нейно по света. За България. Измисля се ядрено оръжие в Съединените щати и вече го има в Русия. Не, отговорете ме, нали ги има? Във всяка една служба, ако човек работи извън България, аз не знае как е в България, в една детска градина да започнеш работа, ти подписваш... Съгласен съм с вас. Подписваш. Нали, слушайте ме, да, и слушайте ме, защото виждам, че сте доста засмяно настроен, аз също, но когато това се обърне срещу тебе и започва лично да ти заплашва живота, когато ти задаваш въпроси, рано или късно се заплашен и то е реално. Много е реално, за да мога да му се пресмея. В тези нива на секретност не ме плаши нищо. Аз не съм се оплашила. Опитвали се да ме оплашат. Нали? Да ме заплашат по-скоро. Съвсем конкретно. Да се мълча и това нещо, ако продължавам. И то не конспирационни теории. Говоря ви за една фондация, по която работех. Отнасяше се за моето поколение, което отраснахме в социализма и се обучихме в социализма. Нещо съвсем конкретно, няма нищо общо с теориите. Ще стигна до там. Да не продължа времето обаче.
Това е факт. Искате факти, нали? Не, знаеш ли, много беше прост въпроса. Моля само на него да отговориш. Емил те попита, какво ти носи това да вярваш в тази теория? Аз не вярвам. Какво ти носи? Да намеря отговор на въпроси, които са ме вълнували. Вълнували ме носи някакво удовлетворение за мен лично. Удовлетворение, Емо. Давай нататък. Това е отговор. Между другото, това, което Недо, нали? Да. Говореше, между другото, там има най-много описани неща по отношение как се управлява света, за фамилиите и така нататък. Между другото, когато, пак сега знам, защо се връщаме към киното, когато говорим за киното, се твърди, че евреите управляват Холивуд. И то е така, оказва се, че всъщност всички фамилии, които са Метро Голдуин, Майер, Фокс, всички са полски евреи, избягали преди Първата световна война от Варшава, от този район на Варшава. Но по същия начин никой не си задава теорията защо всички таксиметрови шофьори в Нью Йорк са почти всички са индийци. И в Лондон. Все едно, че има теория. И арабско потекло голямо, нали също? Но факт е, че паричните потоци текат по различни места и най-накрая достигат в едни общи трезори, тъй като това е един от най-големите частни предприятия, Федералния резерв. Това не е държавна банка, макар че всеки си мисли, че това е държавна, че това е Америка. Да. И там има винаги почви за неща, но тъй като банковия сектор е един от най-сложните за разгадаване и достъпа до него е изключително труден. И затова се дават много интересни теории, които ние никога не може да разберем коя от всичките неща и аз. А може би това е самоорганизиращия се свят, който в крайна сметка ние не знаеме кой всъщност се управлява, защото може просто да бъдат случайните събития. И в тази теория ли не вярваш за фамилиите, няколкото фамилии, които... Определено вярвам, че колкото по-нагоре вървиш, толкова по-малко стават хората, които имат много пари. Не случайно от всичките милиардери 99% са американци. А тебе плаши ли те теорията за синия лъч, това, че всъщност света върви към това всички да имаме тези чипове, да знае всеки миг къде си и от какво боледуваш, колко пари си изтегли от днес от банката? Ти влизаш в един световен компютър и си част. Не ме плаши толкова, защото мен ми е много по-лесно с една карта да мина през всички граници да отида от днеска до Париж, отколкото да чакам пред посолството да ме унижават, да чакам за виза, да подписам 10 000 документа. Предпочитам от телефона да преведа сметката на Теорията е точно това. Теорията обаче, извинявай, е точно това, че те уж ти дават тази свобода, но с това те държат. Достъпът до теб става много лесен тогава, разбира се, но ако си спомниме, като споменахте комунизма, и тогава нямаше чипове, обаче пък всеки втори донасеше. Точно е така. Емо, ти зададе много хубав въпрос, който наистина ми харесва, ако го повторим към всички. Какво ти носи това, че вярваш в твоята теория? Само да кажа, че картините много ми харесват, между другото. Аз имам над 70 картини и всички с информация. Какво ти носи това, че вярваш в извънземните, това, че те ни направляват? Най-ценното е, Марта, че аз всъщност получавам отговори на всички въпроси, които всеки един от нас се задава. Значи успокоение, можем да кажем, ти носи. Да, като отговор на това, което каза госпожа така, просто ние не трябва да се страхуваме от това разпръскване, дали са алуминиеви, сребърни или някакви други иони в атмосферата. Това е просто инцидентно, но няма да има поражение върху организма на всеки отделен човек. Това ти се дава на теб от извънземните. И не на теб какво ти носи това, че вярваш в синия лъч? Пак да кажем, нали, не вярваме, четем информация и се чувствам като един канал, в който мога да обясня много неща на хората. Защо се случват, защо са така, защото хората са тези, които задават въпроси към мен. И аз искам да съм готова и да мога да отговоря на тях. Като знаем, че информацията е много ценна. И въпреки това, понеже много така неща казахме, които не са особено позитивни, искам да кажа на всички твои зрители и на всички, които гледат сега. Едно обединение между всички светли същества е това, което целим всички. Разпръсването на любовта, повдигането на високата вибрация, хармонията, която носим, това е всичко, което можем и всичко, което трябва да направим. Аз ви благодаря страшно за това гостуване, обаче искам да завърша с думите, с които Емо започна. Значи, вместо да се вглеждаме в нас, в себе си, в това да разберем защо все по-трудно се разбираме, защо по-трудно се обичаме, защо по-трудно се радваме, ние се вглеждаме в едни конспиративни теории. Значи,
ако това е за да знаем повече, за да сме по-добре информирани, чудесно, но да не се плашим. Да, значи всички теории, които всяват страх и ужас, извинявайте, отблъсквам ги, като таралеж съм срещу Няма тях. какво да се плашим Когато въобще. едно нещо е неизвестно, то плаши. Но в момента, когато го разбереш механизма, няма мен страх. това много ми хареса, че ти не се Няма страхуваш, страх. И ако макар че мога всичко... само да допълня, господина засегна и темата за Федералния резерв. Аз, например, съм координатор за най-голямото финансиране за България. И това щях да те попитам какво ти носи, но нямам време. То ще Дали донесе ти на носи? България, на българският народ, Браво. депозирани с всички видови документи. Очакваме протоколна среща с министър-председателя. Странен финал за нашия разговор днес. финансиране за всички области, Защото както всичко на опира до пари. познанието, така и на стопанството. Всичко Всички допира до теории. власт. Не Така до пари, че по линия до на власт. Федералния резерв Съгласявам на се. Щатите, на Световната банка, на Г7, на Международния валутен фонд, на всички тези световни финансови институции има, така да се каже, голямо финансиране, което е определено за България. Просто трябва да очакваме управляващите, които са нарисували Да го на една от картините. Да го насочат, благодаря. Да проявят Благодаря ви много за благоразумие. това гостуване днес. Ако искате да продължаваме да говорим на тази тема, пишете ни. Апартаментът е вашето място. Пишете ни във Фейсбук. Това е мястото, в което трябва пък вие да пишете. Чао!